Усмихни се, отвори сърцето си и чуй нашата рецепта за слънчево настроение. Събъркваме микс от стихотворения, добавяме някои друга песен, охлаждаме с много детски замисли и заливаме с сироп от хляб, колкото поема. Майко моя, майко мила и нагледна добра, колко обич, колко сила, твоето сърце събра, и си твоето ресничка, и си твоя ми нос, и си майчица едничка, Моля ви да уважете децата! До тебе няма свято, нищо друго на света, и даряваш на земята най-красивите цветя. Искам, мамо, цял ден да те радвам. Искам, мамо, цял ден да те пея, като слънцето с усмивка да светло да те грея. Ако някъде има нелетящи цветя, това макар да далеч за тебе. Искам цветята в нашите ръце да засветят и за вас, мили майки, те да горят. Винаги след новините следва прогнозата за времето. Таскат Здравейте от мен! Днес над Европа се задава променливо време. Над България, обаче най-вече в село Черни връх, особено на територията до сградата на кметството, собственост на Георги Методиев, който е спонсор на основателското тържество, ще се развихря торнадо от приятни емоции. Термометрите към момента показват нормални температури, но след малко предстои показване на градуса. Нека градусът на настроението започне да се повишава сега. С нашите чудесни изпълнения ние ще ви доставим настроение. Тази вечер във всички домове ще има топли чувства и слънчево настроение. Утре и в други ден тези емоции ще се задържат. Това бе от мен Стаси Тоцолова. А вие останете с бон апетит! Здравейте всеки ден, поне преди кулинарната надпревара тук ви. Здравейте от мен, Новичка се наричам и вкусните рецепти най-обичам. От кухнята на мама знам безброй рецепти от чудесни свой чудес. Да започваме тогава и да я забъркваме веднага. Яйца ми дай. Давам. Скъпо са веднага аз ги слагам. Бъркам, докато побелее и не се разлее. Ванилията да не забравиш, ще да го страниш. Всичко сложих аз, ще е готово в четвърт час. Ето вече е готово. Вижте нашите целувки от нас за вас! Браво за вас! Освен добри домакини, в кухнята нашите майки са винаги в крак с модата. Затова на вашето внимание ви представяме най-новите тенденции за пролетта до 2015. След пролет лято 2015 да се включим директно в искрено и лично с водеща Мини Ангелова. Днес за вашия празник ще ви поздравим. От сърце ще ви благодарим за обичта нежна и безкрайна, за грижите и мъката в тайна. За вашите сърца големи и добри слова и искрено и лично ще го призвам. Думи много тук не трябва. Днес е просто мамин ден. Майки, мили майки, сладки, усмивки ще ви подарим. С обичта си, за вас ще ви. А сега споделете какво е за вас мама. Ако не стигат всички цветя за този хубав ден, от слънце ярък ще нарисувам нови през нощта, за да бъдат твоя нов подарък. Ако не стигат думите добри, изречени за твоя празник светъл, ще викнат високите гори, а думите добри на ветровете. Ако не ти стигат песните сами, за тебе само пети на медведи. Ще помоля аз за лечните земи, за тебе да изберат най-добрата. Ако снимките не стигат днес за твоя празник радостен, ще ти кажа сам, че много те обичам, мамо. А какво ще правите днес вие жените? Днес ние жените сме решили да се забавляваме